Здравейте, пичове, и добре дошли във втори епизод от нашото хардкор оцеляване, където, както виждате, започваме проекта по нашата къща, която няма да е много голяма. Така, аз извън кадър си обиколих картата. Доста голям персонаж. Недър портал, доста села имаше. Както виждате, с това село сме свързани по тази страна, която аз ще строя. И в дългосрочен проект мисля цялата тази дотина да бъде заобиколена тук от къщи. Това ще отнеме страшно много време. А в днешния епизод ще построим нашата къща, която се направи платформата. И е време да се построим. Тук съм подготвил материали. Имаме спрус дърво от този малък байом. Нека разгледам обаче да не съм изпуснал нещо. Няма нищо интересно, така че нека се залагаме за работа, което ще... Трудно мисля да е 4 блока. Ще ето така на самата къща. Така че... Нека да започваме. Така. Основите са готови, сега е време да правим и прозорците. Така. Ще продължим така. Къщата ще е на 2 етажа. Една бърза преправка на цялото това нещо. Така. Това преправяне не беше, защото искам прозорците да са 2 блока високи, така че да.
Така, първият етаж е готов. Ще се върна, когато направя втория етаж, така че ще се видим след малко. Готови сме и с втория етаж. Трябва само да направим тераската, която ще хване целия етаж. След това покрива, за които ще ви показвам стъпка по стъпка как се прави. Така че нека се залавяме за работа. Вече сме готови да правим тераската и покрива, така че само да сложим вратите. Така ще ни трябва доста стълби и слабове. Изключително много трапдорове. Така че ще ви покажа как се прави горе-долу всичко това. Така. Така. Още трапдорове. Даже направо правим всичкото това на трапдорове. Готово. Така. Майката му е. Така. Супер много дърво ще трябва, така че. Така. По-скоро много трапдорове ще трябват. Така. Това е бейсика на цялата тази тераска, така че ще покажа само и крабовете как ще ги направим и ще си го направя извън кадър. Така. Така. И слаб и ето така ще са крайовете. Тук по същия начин както другите две места. Ето така. Сега ще се върнем след като направя цялата тераса. Така, малко забравих да снимам, ама както и да е. Това е нещо, което за сега сме направили, така че и малко промяна по самата постройка. Ще ми трябва слабове. Мане мой ти. Така. Всичко това ще е нормален покрив, така че няма какво толкова да го мислите. Това ще е идеята на покрива. Според мен да го направя както го направих и там. Малко по-различно. Ето така. Четири 8 слаб трябва да вземе. Ето така. И да ги сложите ето тук.
тези места. Така. Тук си слагам блокове. Готови сме с къщата, така че сега е време само за финалните щрихи. Няма го пече целесан, така че време е за финални щрихи. Защо просто не ги направя? То така и така толкова си трябва, така че това е повече прозорци. Това е къщата, на която ще наслагам още работи. Тогава ще приключим. Ще върнем с финалните щрихи. Ето го финалния вид на къщата. Сложих всичките трапдорове горе високо по къщата. Имаме сторич в левата част на самата къща. В дясно имаме кухня, в която ще държа с цялото ядене. А отгоре имаме легло с уж някаква имитация на дървеница с родите, които сме изкопали и най-важните неща, като седла, златни ябълки и такива неща. Това ще бъде от този епизод. Направихме къщата, не може да направя повече неща, защото времето ме ограничава, но благодаря, че бяхте с мен, лайк, subscribe и ще се видим следващия път.